Знаете ли, че гласът, който чувате на всяка нова година, е на един човек, който е трябвало да бъде съдия, а не певец? Това е Борис Христов. През 1902 година цар Борис III го чува как пее и му казва: „Забрави за правото, ти си роден за сцената“. Той става най-великият басов в света, но американците му забраняват да пее в Ню Йорк заради студената война. Въпреки това, целият свят се прекланя пред него. Днес неговият запис на „Много е лета“ е символ на надежда за милиони българи. Гласът му е българското чудо, което остава вечно.